И какво става, хора, аз съм Фокси и това е четвърти епизод на Spooky Jumpscare Mansion. Разбрах, че от сега 30 нагоре става много трудно. И мисля да минавам вече по 50 стаи. Защото тук става адски трудно. 50 стаи сигурно ще минавам на епизод. Поне за този епизод ще мина само 50 стаи. Ако успея да. Даже някои хора не може ли да мина... Тук е било училище, хора, аз да казвам. Тук сигурно са били ученици. 100%. Така. И тук е било... Тук е коридора на училището. Тук са били наказаните. Тук вече им класни стаи. Ето я класната им стая. Тук трябва да правя тук. Значи тук. Ножици не мога да ги взема. Искам да взема ножици. Да се бия с това. Еми, само ключа мата. Маски. Ако тук пак ли ключ трябва да вземам? Че съм почти сигурен, че няма мога да го отворя. Трябва да вляза в тази стая. Да. Ама искам ножици да... Беги бе. Искам ножици да се взема. Да се бия. Да имам оръжие поне против лудите. Майкото, как ма стресна. Това е лудия учител по математика, той е сперкал, вижте го. Горкия. Тук е започено. Що пак не? Не ма би, батко. Моля. Не ма би. Господине, утре ще си напиша домашното. Обещавам. Добре, тук са наказаните, защо и аз трябва да идвам тук? Няма пък, аз ще го избягам. Беги бе. Училищно треска си. Ауто си игра, мисля да изпра поредицата накрая. То... Бегачи. Играта, то споне бавен. Чакай да ни казвам нищо, че... Не сега може да е скритата версия на Юсейн Болт. Сигурно. Айде побързай бе! Че много го мразя. Те се появяват. Добре. Някаква маска там. Остана спокойничко. Няма да са някакво мъртво тяло. Нищо особено. Сигурно това дете го не е слушало и стане като мене. Добре, продължавам. Май нещата поне се поуспокоиха. Не знам, ще сетна чекпоинта и ще реша докъде да стигна. Дали ще продължа или... Не. Ще видя. Хоп. Да влезем тук. Поне тук ще е отключено. При друго ще трябва да... О-о. И на тези неща съм най-гли. Но поне не гони никой. Да. На тези неща съм адски зле, никога не оцелвам. Къде трябва да се влезем? Сега поне ще оцеля. По само един път. Ребята, снерга много ма дразни. Да. Пак тя гадните стаи. Доста бързо стигнах до тази стая. На всички 50 чекпоинта гони нещо май по един път. Те съм забелязал. Ще има и епизоди на Лига. Защото почнах да играя на Лига. Колко приятна музика. Тук не е музика, ами... Айде! Ко стана, бе? Нямаме чекпоинт. Супер! Прекрасно.
Що пак не? На всеки 10 стаи ще се молим да има чекпоинт. Сега някоя трябва да има. Кой е направо на 400-та, се отказвам. Аре, поне... Бягай, бе. Поне на 360 са сега да е. Аре, моля те. Ай, тука ли? Не. Тука някаква черга. Тя малките поне вече не ме стряскат. Лошо. Нещо идва в дяло. В тия са много гадни. Трябва побързам, че нещо идваше. Те не се превидя. Мелешки не ми трябват. Доста бързо се справям. Но... О-о. Добре, тая стая вече... Почвам. Добре, сега. Сигурно нещо ма гони най-вероятно. Ето пак училището. Пак влязахме в училището. Искам да излизам по-бързо. Мале, къде съм, бе? Откъде вратата? Да. Вече като че ли нямаме и чекпоинти. Колко хубаво. Айде, то съзнаеш, че е заключено. Колко хубаво. Мале. И тук направо се напиках. Айде. Добре. Да. Стигнах. Вече се оправям в тия поне. Ох, 20 стаи. Би трябвало да са 20. Аз мислех, че има на 50 на състая чекпоинта, но явно. Няма. Малето нищо как ми изкара къла, като го видях, викам си, че ме уби. Не ме уби. Само ме стресна. Тук някой е повръщал пак. Айде! И сега тук ще има дългите стаи. Не. Айде! Пак се почна. Хора, гледам като лут. Ама аз се ориентирам доста добре. Добре. Защо беше там? Чак не съм метнал долу. Айде бе! На тук тръгвам. Пак не оцелих. Нормално. Айде бе! Айде още. Той сега не е същото. Виждам кой ма гони. Някакво лудо. Но тук ли? Не. Покажи ми, че не тук. What? Гати лудата игра. Outlast е по-смешна. Добре, тук трябва да има чекпоинт. Кажи ми, че локт. Най-сетне. Стая 400. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк. Абонирайте се и до следващия път. Чао!